Ai, eu não sei de praia. Zatrapi 5 ангел и видях звезда паднала от небето на земята и даде се ключа от кладенеца на бездната. Тя отвори кладенеца на бездната и излезе там от кладенеца като дим от голяма пещ. Слънцето и въздухът потъмняха от дима на кладенеца. И от дъме излязоха скакалци по земята и даде им се власт, каквато власт имат земните скорпи. И им се каза да не повреждат земната трева, нито какъв да е злак, нито някое дърво, а само ония човеци, които нямат Божия печат на челата си. И им се даде не да ги убиват, а само да ги мъчат 5 месеца. И мъките от тях са като мъки от скорпи, кога ожили човек. А в ние дни човеци ще търсят смъртта, ала няма да я намерят. Ще поискат да умрат, ала смъртта ще побегне от тях. По своя вид скакалците приличаха на коне, тегнати за война. На главите им имаше нещо като че златоподобни венци, а лицата им бяха като лица човешки. Имаха коси като косите на жени, а зъбите им бяха като на лъвове. Имаха брони, като брони от желязо, шумът и пък от крилата им бе като шум от колесница с много коне, колесници с много коне, кога тичат на война. Имаха опашки като скорпи, а на опашките им имаше жила. И дадена им бе власт да пакостят на човеците 5 месеца. А за цар над себе си имаха ангела на бездната. Името му по-еврейски Авадон, а по-гръцки Аполеон. Едно горко мина, ето след него идват още 2 горко. То тук. Да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни подари днешния ден, че ни опази до сега живи и здрави. Прости ни, каквото съгрешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Господи, ето четеме това откровение, което Ти си дал на Твоя апостол Иоанн, и то е за нас човечите да знаем и да не се чудиме за събитията, които ще дойдат в последно време. И всичко това ще стане поради това, че ние човечите не се опомняме, не се свестяваме, не се каем, не се променяме. И затова Те молиме, Господи, да ни помогнеш да оправим живота си, да се изправиме, за да можем да избегнем все, що има да сполети тая вселена. Амин. Молиме Те също да опазиш и нашите домове, нашите роднини, близки. Молиме Те да опазиш църквата си, Господи, в света от идещия гняв Божий, от идещите изкушения и съвлазни, от идещата върху цялата вселена измама, на така наречената Изавел, която ние ще прочетем по-натам. Молиме Те, благослови това наше събрание и ни дай благодат за говорене, благодат за молитва, благодат за слушане. И Те молиме, Души Святи, в името на Исус Те молиме, чрез силата на Неговото име, Ти да ни докосваш, да ни утешаваш, да ни насърчаваш, да ни изцеляваш и да ни пазиш в утрешния ден и през всичките дни на нашия живот, и помогни ни да устоим до край, за да наследим преголемите обещания и най-вече обещанието да бъдем с нашия Господ Исус Христос пред цялата вечност. Благодарим и Ти, Исусе, че Ти си ни обещал, че където двама и трима са събрани
в Твоето име ще бъдеш и Ти между нас. Благодарим и Ти, поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Слава на Бога, имаш ли нещо? Преди това искам да ви кажа, преди малко ми се обади сестра Юлия от Плевен, тя имала интересно видение, когато са си събирали. Тя твърди, че винаги ни слушат, там една група. Ние сме се молили за нея, тук е била, молили сме си, тя едва преди 2-3 седмици свидетелства, че е била изцелена. Но е забравила да свидетелства за една катастрофа, която е станала с нея. Брат Панчо е имал видение, че един самолет лети и пада надолу. И трябваше, казва, да се подсетя за това видение, че когато за нея сме се молили. Ударила е една кола и тя е фърчала във въздуха. И пада, и жива, и здрав. Исках вика да го... Господ я опазил. Но, когато са се молили в техната група, тя имала едно видение. Видала две видения практически. Първото видение видала един огромен площад, пълен с народ и от всичките улици към площада, по улиците народа улици са били пълни с народ. И тогава в небето се е появил Господ Исус Христос в тая дреха, която е облечен и е на картината в Гециманската градина, където се моли до един камък. И е казал с дрехата си така върху народа, после е така върху целия народ, за да може народа да внимава и да го гледа, но това същото време се е появила една жена. И тя казва, това е описаната в 17 глава Изабел, която също се опитвала да привлече вниманието на народа. Тя вика, беше начервена, нагласена, но отвратителна. След това тя изчезна и след малко пак се появи и отново привличаше вниманието на народа. Това е едното видение. Ние ще четеме по-натам, като стигнем до Изавел, майка на блудниците, която ще направи да се разтлее земята. Жената Изавел е някаква, жената по принцип е организация или църква, или сатанинска църква, която ще привлича вниманието на хората да се отклонат от Евангелието, да не слушат Исус Христос, да слушат тях, нали, те ще предложат по-добро Евангелие. Има един случай, на времето във Франция се появява един пророк, който като нашия Петър Дъно, българския, заявява, че той е преродилия се Месия. И той е написал много добро Евангелие. И е пожелал да се срещне с френския крал. Крала го е приел и му е казал, остави Евангелието да го прочетеме. Нали, той му е предложил да престане църквата. Църквата вече е много покварена. Да престане да почита тия свети, които може и да не са свети. Да престане да почита майката на Исус, да престане да почита и самия Исус Христос, а да приеме Негото Евангелие. И краля му казал, добре, остави Евангелието да го прочита, а ти е ластнат един месец, да те разпънеме, да те погребеме
И в третия ден, като възкръснеш, ще почваме да ти се кланяме и ще зарежеме, нали, Библията и ще захвърляме Библията. Ето такива учители ще се появят, които ще искат да отклонят християните от Господ Исус Христос. Исус говори сега, говори чрез чудеса, става знамение около нас. Хората са страшно упорити. Виждат с очите си и отричат. Тя природата, тя природата. Казах ми за брат Стоянчо от Германия, от град Есен се обади. 12 години след като им се е родило едно детенце, момиченце, искат да имат още едно дете, но не може, не става. Ние се молихме и след една година те дойдоха от дома, звъннаха на вратата и той остави бебето на масата и ми разказа, че то се е родило с аномалия, не е имало връзка между тънките и дебелите черва. И са го подготвили за операция. Но когато го гледат отново там на скенера, виждат, че там където са допирали тънките и дебелите черва, са се перфорирали и е израснало едно черво, което да свързва дебелите черва с тънките черва. И се чуда там лекарите. И тогава брат Стоян казва: докторе, това не е ли чудо? Е, тя природата се компенсира. Каквото и чудо да стане, и големи чудеса да станат и церения, директора на онкологичната болница на времето, там беха станали някои церения, между които и церението на пастир Бранков, който беше болен от рак и умираше, и ние се молехме за него. И той после ми разказа, че просто умирал е. Каза: потъвам, потъвам и изгубих съзнание. Има чудо, че потъвам някъде. Сутринта се събуждам съвършено здрав. Казва на докторите, слагат го там на рентгена, виждат, че дробовете са му, има нови дробове. И тогава докторите казват: не може да бъде, това не е това същия човек, това е друг човек. Питат, викат там рентгенолошката и питат: познаваш ли го това? Познавам го. Костадин Бранков се казва. Тия изследвания първите, негови са, негови са. А тия негови са, негови са. Викат, 4 снимки направих от тук, от тук, от тук. И когато става въпрос за неговото изцеление, те го викат после в милицията. Нали, аз го видях в 280 автобуса и му викам: Бранков, къде си тренал, бе? Ние знаем, че умираш ти. Чакай, чакай, че Господ ми изцели, имам проблеми сега. И целият рей се обръща да види: какво стана, бе? Ами викат ме в полицията, милицията. Ще видим и ние едно изцерение. Ще видим и ние къде си знал да агитираш хората. Като вземем документите от раковата болница и ти изобличим. Вика, вземете ми, па ми ги дайте на мене, да мога аз да свидетелствам. И той иска от докторите документите, така дне. Ще остана тук, за да ги показваме на студентите, че стават и чудеса. И когато питат директора на болницата, той казва: това е станало чрез вътрешната мобилизация на организъм. Няма рак, значи той казва, че дробовете му са увити като в найлови турбички и всичко е черно, няма въздух. И аз не можех да дишам. Така и умирам. И сутринта ставам съвършено здрав. Вътрешната мобилизация на организъм. И как ще стане с вътрешната мобилизация на организъм? Господ изцели сестра Цветанка от Герман и тя ме покани на една година след изцелението й
и беше се събрали там нейните роднини, а па целият род беше, беха, служиха в обо. И един от тях казва, како тече? И понеже си искала, много си имала желание да оздравеш. Ама много големо желание. И си изпаднала, вика, в екстаз и така си оздравела. И аз се попитах, Цеце, вярваш ли Бога? Вярвам. Знаеш ли, че Той е тук между нас? Знам. Как стана Твоето изцерене? С екстаз. И тя казва, аз знам, че мен Бог ме изцери. И те мъкнаха. Обаче покаяха ли се? Не са се покаяли. Защо? Защото са повярвали на Изавел. А тая Изавел е организация. Партия, масонски ложи, комунизъм, социализъм и не знам кога още нататък. Всичко това, което воюва срещу църквата. Това е сатанинската организация. Има също такива, нали, направо църква на дявола. Има църква на сатаната. Църква на сатаната. Ето казах, има един клип там, погледнете го в интернет. Няколко дни преди Чернобил е имало парад на сатанистите в Чернобил. Парад на сатанисти, всичко е снимано. Направили се с рога, черно трико, с бели опашки, танцува там и носат един грамаден плакат с такива букви. Чорт с нами, дявола е с нас. Нали, който знае руски, дявола е с нас. Бърват с този плакат. Е, като е с вас, след два дена бум. Бум Чернобил. И въпреки сега, и сега го виждат, го знаят го и пак се кажат, ами не, тия, нали, християните сигурно са взривили Чернобил, защото ние правиме парад на сатаната. Това е Изавел. Обаче ние виждаме тук какво ще стане. Защо? Защото народа не иска да слуша, не иска да се кае. Не иска да се кае. И като затръби петия ангел, видях звезда паднала от небето на земята и даде им се ключът от кладенеца на бездната. Ние говорихме вече по това случай в Северна Ирландия, се очаква страхотен вулкан, който ще бъде огромен. Според учените те показват, преди няколко години стана такъв, оттам изригна един вулкан и спреха полетите на цяла Северна Европа. Не могат да пътуват от дим, нищо не се вижда. Но сега гледах едно предаване, че изследват, че този вулкан няма да е на едно место, а ще е на огромна територия. И е възможно това да е взрива. И тук обаче показва, че ще излезнат едни скакалци, които ще поразяват хората. И какво ще случи? Според моето виждане, това ще бъде радиация, която ще поразява хората и те ще се разболяват от рак, защото от рак е страшно мъчението. Аз съм присъствал на такива хора, които са в крайната фаза, които казват, че ако можеха да ходят, сега биха се удавили, биха се обесили, но не могат да станат от легото. Толкова страшна, толкова страшни са страданията. И затова Народното събрание предлага такива хора да ги приспиват, евтаназия. Ако той е съгласен, да му бият една инжекция и да си замине. И се гласува такова предложение. Слава Богу, че го отвърли. Слава Богу, защото това ще бъде, тия хора първо си самоубият, и Господ ще ги съди като самоубийци, а самоубийството е непростим грех. Това е втория непростим грех. Може да се прости само на човек, който не е бил на себе си. Но той, който съзнателно, умишлено иска да
да се самоубие и не иска да бъде ликвидиран, този грах не се прощава. Той е такъв грах, както е хулата против Святия Дух. Но такива хора предпочитат да дойде смъртта и да ги да си замират, да ги приспи. Само, че няма да ги приспи. Защото живота продължава, само, че в друго измерение. Тук ги описва какво представляват, как изглеждат, как ги вижда той като скакалци, но им се даде власт. И власт върху човеците, обърнете внимание, които нямат Божия печат на челата. И тук е проблема с Божия печат. Една църква казва това е печата, други казват друга печата на святия, на друг е записан. Едни читат, че това е печата на водното кръщение, други читат, че това е печата на новорождението, който се роди от вода и дух. Той вече има, е записан в книгата на вечния живот. Трети считат, че това е кръщението със Святия Дух и ония, които не са кръстени със Святия Дух, нямат печата на Святия Дух. Но трябва да си признаем и да кажем и че и първите, и вторите, и третите, ако човек не устои до край, няма да го ползва нито водно кръщение, нито новорождение, нито кръщение Святия Дух и говорене с Иисус. Ако не устои до край, защото всички ще бъдем изпитани. Всеки един от нас ще бъде изпитан. Но казваме, че и трите неща са важни. И трите неща са важни, за да сме записани в книгата на живота. Трябва да се покаяме, трябва да приемем водно кръщение, трябва да ни се простат греховете и да усетиме, че са ни простени греховете и да имаме увереност, че са ни простени. И трябва да се молим и за кръщение и със Святия Дух. Разбира, това кръщение има фалсификации. Ние сме свидетели тук. Идва някаква сестра, дойде тук от Бургас и казва, аз съм кръстен от Святия Дух, викам, говори на език. Ами не мога да говоря, ама аз имам белек език. Как го получи? Ами молихме се, вика в Бургас, там молихме се, молихме се. И те около мене говорят на езици, ама аз не мога. И една сестра ми казах, кажи тия думи на някакъв език, аз ги казах и те викат, слава на Бога, Бог те кръсти. Ти имаш белек език. Ти не мога да говориш, но имаш белек език. Какъв е то белек език? Казани и други думи. Това е фалшиво кръщене. Затова мой човек да е кръстен Святия Дух и да се събуди в ада. Това съм абсолютно сигурен. И знам такива, които са там вече. Защото Бог ми откри, че говореха на езици, даже тълкуваха и си отидах. И имах откровение за тех, не можа да влезне в небесно от цар. Защо? Защото предаваше християните на държавна сигурност. Защото беше предател. Наказанието за предателство е смърт. А това кара хората да се заблуждават и да си мислят, аз съм новороден, аз съм кръстен, нямам проблем. А как живееш? Какъв е живота ти? Какво е в момента положението? Защото може да си новороден и да умреш. Може да си духовно мъртъв и след това да се родиш. Но явно е, че тия, които нямат този печат, ще бъдат поразявани от този демон. Според мен това е демона на рака, защото рака е демон и поразява обикновено. Ето сега хиляди хора са болни от рак. След това Чернобил, възможно е, ние говорихме с нощи по този въпрос за Пелин, звездата, която се нарича Пелин, а Чернобил означава Пелин, преведено на Бог.
тя украинска дума и означава пелин. И е възможно той да е видял взривяването на Чернобил. Но не е само Чернобил. Знаеме в Япония, Фукушима. Аз знам, че имаше авария в Русия и в Омск, но всичко се скри и се потули. И не се дава никаква гласна. Тия неща стават защо? Защото човечеството отстъпи от Бога. Отстрани се от Бога, богохулстват, хулят Бога, хулят християните, подиграват се с свещеници, поповете така, попове, с пастири се подиграват, заплетоха се в предателства, в разни бъркоти. От друга страна, атеистите пък ги изкарват тия информатори и предателите, още повече да ни се срива вярата. И ние само с това се въртиме и се мотаеме, вместо да си стоиме на вярата. Ама как да имаме доверие? Какво да правим? Бехме с Димчо в Брезник, там при сестра Евза. И тя, ето вижте каква ни е вярата. Бог е цари. И цария имаше болки, страшни болки в коремната област. И каза, няма да се оперира. Отиде в Пета градска на проверка и легна. А, непременно трябва да се оперира. Легна, оперираха я и казали на синей. А няма никакъв рак. Резаха я за това, що духа. Отиваме ние с Димчо, синой вика, как да вярвам Бога, бе? Нема да вярвам. Какъв Бог? Нема да вярвам. Аз съм моим доверен на пастира, той бил доносник държавна сигурност. Целувал съм ръка на свещеника, той доносник. Абе, човек, какво от това? Това ли ти спира да вярваш? Ами душичката ти, бе. И други има такива съблазнени. Ама и който съблазнава и това, дето се съблазни и той заминава. Защо съблазнава? Ами бил е, такъв е, станал е, един са го натискали, друг за пари се е продал, друг да отиде в чужбина и така нататък. Предавай, ма ти си върви в пътя, не бой се, не, нема да ходя на църква. Ако искаш и закара майка си в Токуда за втора операция, нема нужда да операция, той кара майка си там да опера втори път и на операционната, ама с тела починал. Кво да ви прави? Кво да прави? Хората ще се съблазнат, ще се, едни други ще се предадат. Писано е, нема кого да се чудиш, какво като са ме предавали. Ето аз ви казвам, Румен Николов каза, пишат през ден тук доноси против тебе. И аз не мога да разбера, едно пише, ти един пише, едно, оня пише точно обратно. Това пише, оня пише срещу тебе, само с теб ли се занимавам. Ма да пишат, бе, нека пишат. Мен не ме боли. Мен не ме боли, че пишат. Пишат донос. И само един дойде, Георги се казваше от Бачо Киров, даже ме покари на гости от тех. От Бачо Киров отидахме от тех, живее горе в Дървеница, хубав апартамент, добре обзаведен. Брат Петри, знаеш ли, защо съм ти извикал? Кажи ми, брат, какъв е проблема? Аз пиша доноси против теб. Аз пиша редовно доноси против теб. Защо, бе, Георги? И защото, вика, моята слабост са жените, ми трябват пари. Държавна сигурност плаща от 20 до 40 лева за всеки донос. И аз вместо да ходя на работа, напиша един донос против тебе, напиша един донос против някой друг, оп, си изкарвам, вика, парите. И вечерта съм на... Ема къде ще се денеш, бе, моите момче? Къде ще се денеш съдния ден? Ама той Бог е милостив, бе. Ма Бог е добър, бе. Добър е Господ, бе. Добре, ти пиш против мене. Нали, аз съм жив и здрав. Ама като си дописал донос против некой друг и заради твоя донос са го отрепали, са го ликвидирали, е, ми аз какво съм виновен? Аз не съм го отрепал. Аз не съм го отрепал.
Георги се казваш. Не го знам какво стана с него. Това е духа на Антихриста, който действа в църквите и това е Изавел, която говори в църквата, обаче наказанието ще дойде. Или както ние казваме, сега е така, ама какво ще стане после? После, нали, с нощи им го казах, сега го повтарам, да знаят и да чуят. Извикаха ме, предложиха ми. 6 месеца заминава за Англия да уча английски език. След още 6 месеца пак заминаваш за учиш библейски курс. Връщаш се и те правиме където пожелаеш. Или пастир в 50-та църква, или в конгрешанската, или ще те направим епископ в православната църква. Избирай си. Какво трябва да направя? Ами да е само един подпис. Е тук, на тази бланка да се разпишеш. Ми викам, какво пише на нея? Ами пише до началника на Държавна сигурност. Другар началник молба от Петър Иванов Велък. Другар началник моля да бъда приет за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби. Е, тук се разписваш и утре заминават за Лондон. И аз гледам листа и си казвам, Петре, тоя подпис ще ти осигури квартира в Ада. На себе си говоря. И му казвам, няма да става. Но защо бе? Ето бе, дама ти възможност бе. Нищо няма. Защото не искам заради мен да страдат невинни хора. И ние не искам. А то вече точно, когато двамата Куличеви беха в затвор. А викам, къде са Куличевите, брат? Ама ти кой искаш, бе? Те развият трескава религиозна пропаганда. Еми аз като стана пастир, нали трябва да развивам трескава религиозна пропаганда. Абе ти ще си налегаш там, ще мируваш, вика и само ще ни казваш, като дойде някой чужденец. И какво стана? Не знам след колко дни, една седмица или десетина дни, двама скъпи братя заминаха за Лондон да учат английски език. Завършиха го, отидаха после, това е истина, което го предлагат. И заминаха, нали, да учат библейско училище. Върнаха се, един го назначиха пастир в конгрешанската църква, другия пастир в 50-та църква. Това, което обещават, изпълняват го, другарите от Държавна сигурност. Само, че този, който е в конгрешанската църква, се разболя и си отиде. О, щом се качи на вон и се разболя. За други имах едно видение. С още един пастир, пресече на магистралата и аз вървя, нали, по магистрала, спирам, без да надолу. А надолу 10 метра под брега, 2 талпи такива и върху талпите 2 гради и върху градите 1 талпа, толкова широка и двамата братя ходят по талпата и проповядват, говорят. Така говори Господ, така говори Господ, а надолу бездна. И там отстрани стои един ангел. Грамаден. И ми казва, посочи ги и казва, а те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Това е. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Защо е дебелата сянка? Ми седиш си там, проповедаш в неделя, примерно в конгрешанската има в неделя една проповед и толкова. И си взимаш заплатата. Ако имат в среда молитвено събрание, някой друг може да го води, взимаш и заплатиш и свиркаш. Обаче, има едно нещо, което се казва после. После какво става? Тия хора може да са новородени, тия хора може да са кръстени Святия Дух, тия може да имат водно кръщение,
Обаче, ако цял живот са били предатели, какво трябва да направят? И сега казват, ние всички се покаяхме. И как се покаяхме? Майор Николов казва, че ден през ден срещу мене пишете доноси. Некои от тея, дето са се покаяли, да е дошъл и да е казал, брат Петре, аз пишах донос против тебе, само оня Георги, който после го види, че се е напил пиян. Беше отишъл, казвам и пред Бога, пиян на църквата в Бачо Киро. Той дойде. Некой друг да е дошъл? Не. Покаянието е, ако съм написал против брат Павен донос, до сега да му кажа, брат Павен, аз сега извинай, аз написах донос против, моля те да ви простиш. Моля те да ви простиш. Това е покаянието. Какво става с кръщението? Йоан Кръстител кръщава народа, идват фарисеите и той им казва, няма да ви кръща. Защо? Идете, сторете дела достойни за покаяние и елате да ви кръста. А по авовите се говори, делата изобщо не са важни, бе, брати си. Важно е да повярва. Никакви дела. А Йоан Кръстител вика, идете, сторете дела достойни за покаяние. Дела достойни за покаяние. Белия висон на църквата са праведните дела на святиите. Праведните дела. Тие праведни дела, които святите хора са вършили и вършат в сравнение с този свят, който все повече и повече се развръщава и извръщава. Така казахме, че тия човеци, които бъдат поразени от скорпиите, ще търсят смъртта и няма да могат да я намерят. Защото смъртта ще побегне от тях. И аз ви казах един случай, повтарям го за тия, които не са чули, може би, в Нови Хан една магьосница се разболява. Започва да се разлага, цялата е в червей, червите ядат тялото й и тя лежи и иска да умре и не може да умре. И викат свещеника да се моли, за да може да умре и пак не умира. И хората ме питат защо е това така. Ми викам сигурно защо и дявола не я иска. Тя до там е стигнала, че надминала и дявола. Не я иска. И земята не я иска. Магьосница. А голяма част от магьосници въобразяват, че те служат на Бога. Това е страшно. Без да обръщат внимание, че поне на 10 места Библията каза, а вън ще бъдат магьосните, а в огненото езеро ще бъдат магьосници. Някои предполагат, и съм чувал на ние такива коментари, че това може да са ракети или самолети, приличащи на жени, които имат от опашките си, стрелят и така нататък, и те са бронирани. Но тук има нещо, имаха коси, като на жени и зъби, като на лъвове. Той вижда, че това са някакви същества. И какви са тия същества? Ами демони, бесове. Бесове. И те имаха опашки, като скорпията, а на опашките имаха жила. И дадена им бе власт да пакостят на човеците 5 месеца. И цар над себе си имаха ангела на бездната и името му по-еврейски се казва Авадон, а на гръцки Аполеон. Аполеон. А как се казваше той лечител гръцкия?
на който пише лекарите се кръстат, а Панчо ти се клел. Докторската клетва. Хипократовата клетва. Там, там пише за един лечител. Аполеон. Или Авадон. Ано както и да пише, това е демон. И българските лекари се кълнат в името на един кой си. И аз съм виждал на кабинети на лекари нарисувана Хипократова клетва в така на медно, не на медно, а на... Да, точно на медно. Парчела Марина и нарисувано и пише там, заклех се, това се кълна, това да правя, това да правя. И сега, заболекари и лекари, трябва да се отречете от тая клетва. Вие сте се клели и там се кълнете на едно несъществуващо божество, на един идол. И затова тоя идол ги държи здраво. И малцина лекари са тия, които повярваха и които искат да се молим. Те всичко знаят. Защо? Защото този демон ги държи. Този демон ги държи. Същото е с учителите. Учители са обещали да учат, че сме произлезнали от маймурите. И да лъжат децата, че от една прашинка, от една частица е гръмнал големия взрив и са се създали звезди, планети, човеци, маймуни, магарета и така нататък от тая звезда, от тая прашинка. И лъжат децата. И какво пише в Библията? А ония, които лъжат и обичат лъжата, ще бъдат в огненото езеро. И когато си срещам с учители и карам, ти лъга ли децата, че сме произлезли от маймуните? Еми, така беше програмата. Е, а сега какво да правим? А сега какво да правим, като детето ти умира? Еми, отричам се от тая лъжа. Обещаваш ли, че повече няма да лъжиш децата? Обещавам. Дори да ме волнат, обещавам, няма да лъжа повече децата, че сме произлезнали от маймуните. И тоя Авадон, тоя Авадон е началник на бездната и той ще излезне и ще мъчи хората със своята войска от дяволи и от бесове и те все повече и повече се увеличават и психичните заболявания повече и повече и има плакати вече по София, всеки четвърти българин има психични отклонения. Всеки четвърти българин. Има го по спирките налепени плакати. Защо е това? Защото бесовете им отваряме вратички и те атакуват хората и ако не атакуват това, който се занимава с окултизъм или нещо и самия той, децата му, внуците му страдат, защото когато един човек е контактувал с дявол и си заминил този свет, този дявол трябва да търси някъде да се материализира и той се материализира във внучката или внука и почва там да действа. И затова ние говорим и затова отричане, че е толкова важно. Да кажем, почитам, обичам баща си, майка си, деди, баби, но се отричам от делата им, от беззаконията им, от греховете им, от бръските им, с падналите ангели и от болестите им. И тогава Господ е милостив, дал е обещание, че такива няма да отговарят. Ами, добре, ако имате въпроси,
мога да ви кажа, че точно ще ви изтълкувам Евангелието, защото Евангелието, това откровението е сериозна работа и тук Православната църква изобщо не се занимават с откровението, за да не се грешат. Но ние можем да кажем, че тия неща ще се случат и че вече се случват. Защото много народ е болен и страда от тия страхотни, страшни. Аз съм свидетел и съм сигурен, че рака е демон и е възможно да е точно, да са точно тия скорпи или тия скакалци. Сигурен съм, че рака е демон. Защото при Павлина Барковска беше изгонен този демон, тя оздравя и Пламен е свидетел, че когато се молихме, аз се попитах, Бог като те изцери, ще свидетелства ли? Ще кажеш ли, че Бог те изцерил? А той си беше помислил, после ми каза, абе чакай да изцери, па после говорим за свидетел. Имаше ли нещо такова? Ето, той е свидетел. И тя отива на контролен преглед. И когато лаборантката и гледа изследванията, казва, ма вашите изследвания беха много лоши, сега са отлични. Кой ви цари? И Павлина казала, Бог. И вика, тогава бех се събрали лаборантки, нещо е било по почивката. И вика, като че ли падна бомба. Те извена замлъкнаха и стариха очи в мене. И вика, Бог ми се. Обаче отива при доктор, какъв беше там. Бобчев. Доктор Бобчев гледа изследванията, гледа, едните гледа, другите се обръщат. Павлина, кой ти цари? Ами вие, доктор Бобчев. Вие ми цари. Прибира се вкъщи, прекрачва прага на апартамента и болките идват. И демона се връща и тя почва да пищи от болки. Тича на телефона. Доктор Бобчев, преди малко ви излагах. Знам, че ми излагах. Знам. Аз не съм те изцерил. Аз само те разрязах, заших, видях, че имаш разсейки по всички вътрешни органи и те заших. Сега има една клетка. Аз не те изцерих. А Бог ме изцери. А, добре. И Бог и те изчезна. Минаха 2 години, Пламен е свидетел. Те работеха заедно. Върна се на работното си място, здрава, права, семейството, няма проблеми. И започва да говори вицове против Бога. И доколко аз знам, Пламен се обадил, защото аз говорих после с нея. Вика, Пламен, те ли не, извика, вика, Павлина! Даже няколко пъти си извикал, Павлина, какво правиш? Обаче, вика, аз вече бех обладана и не можех да спра. Кой облада? Демона на рака. И я унищожи и тя си замина. Замина си. Защо? Защото трябва да устоим до край. Трябва да устоим до край. Не може, апостол Павел пише до римляните. Като познаха Бога, не го прославиха и несмисленото им сърце се повреди и се помрачи. Не го прославиха, тя го прослави, но след това почва да го хули. И не може. И това е така духовна война, затова ви казвам, че тя е новородена, кръстена и така нататък. Обаче, може ли един новороден кръстен със Святия Дух човек да разказва вицове? Може. Може. Като отстъпи от истината, на един пастир в провинцията, сега сина му разказва хуморески и той, и се подиграва с Бога. И утре, като го шимне нещо, сега, ама как може? Може. Може.
имаме свободна воля. Кой ни кара да правим тия престъпления? Дявола, който е съществува и е жив. И той е Авадон. Той е Авадон. Началника на бездната. И тая армия негова атакува хората. И затова бягайте от всякакви окултни практики, от магиосници. Не се съветвайте с окултисти. Бягайте, спасявайте източни религии. Поздравявам руските учени, които са излезнали с предложение в цяла Русия да се иземат от аптеките хомеопатичните лекарства и да се унищожат. Да се иземат всички лекарства в Русия, хомеопатия, каквото и да се унищожат. Защото увреждат хората. Даже са открили някои, че нали, това не го, аз го чух от друго место, е имало друга информация, че в хомеопатичните лекарства са слагали кръв, изпражнения и урина от нечисти животни. И това е работа на антихристите. И когато Бог открива да не се взимат тия лекарства, а откъде на къде? Еми, в Европа има цели клиники. Еми, има клиники. Но ръкопляскам на руските учени. Събрали са се физици, химици, медицински и са направили това предложение. Да се спрат и да се изземат от това, това нямат нищо общо с науката. Нищо общо нямат с науката. Обаче нашия народ и сестри мои, братя, и казват, а, аз имах такива, ми е добре, вика. Имам подобрение. Имаш подобрение, имаш малко подобрение, докато отвориш братичката да клъвнеш и да влезе нечистия дух в тебе. И като влезе, после оправи се с него. Така че, браво на тия руски учени, че не са не мълчат, а са излезнали и не знам дали вече е прието това предложение да се иземат всички хомеопатични лекарства от фармацията в Русия и да се унищожат. Фармацията печели луди пари с това. Дойде един иранец дома у нас, вярваш. Каза, бех в Румъния. Върва из Букурещ и гледа. Аптека. Играл е долу. Бинго. Полата, аптека. Пак аптека. Пълно с аптеки. Идам в България, тук аптека, тук аптека, там аптека. Ма какво правите, вика? Ама какво правите, бе? Вие християни и България. Тебешира ли си ви цари, бе? Продават ми тебешир, вика, и вие гълтате да се късате. И си съсипате здраве. Сега не ви казвам, че нема лекарства, които са полезни. Има. Бог казва, Бог даде лечебни свойства на тревите. И благоразумен човек няма да ги пренебрегне. И лекаря, и него Господ го е създал и му дава знание. И той се занимава с търсене на лекарства. И понекога има избавление от ръцете на лекаря. Това са думи, записани в Библията. Има избавление, но има и много измама с тия хомеопатии. И когато ние говориме, на нас ни се присмиват и казват, не, не, добре ни е от тия лекарства, еми продължавайте да ги взимате, ваша си работа, ние сме длъжни да кажем, изхвърлете ги. Благодари ви и на това брат от Сингапур за тая книга за хомеопатията, който има уши, да слуша, който има
очи да гледа и затова предупреждаваме. Внимавайте какво ядете, какво пиете. Сега се юрнали по разни па други индийски. Разберете ме, това е лъжа. Не може некав корен индийски да лекува всички болести. Ако това стане, трябва да закрият всички болници по целия свят и да гълтат от този корен. Ели руско чудо, ели там нещо какво беше китайското. Шаншен, пие шаншен и немаш проблеми. Ма не имаш проблеми, защо? Защото шаншен не може да ти прости греховете. Китайското чудо не може да ти прости греховете, бе човек. Ели сега тия некакво има я рекламират от Индия и Марито, тук и тя ми е купила едно. Ма това не може да ти излекува, бе. Ма първо трябва да си изповядаш греховете и да ги оставиш. И тогава може да действат и тревите, и корените, и така нататък. Но народа това иска. Народа не иска да се покае. Народа иска да си плати, да си купи едно лекарство, да глътне и готово. Ама не става. Не става. И затова, като се молим за болните, ние казваме, покайте се, мили брати и сестри. Върнете от лошите си пътища. И тогава извикайте и Господ ще отговори, защото обещал, ако людите, които се наричат с моето име, се смирят, първо трябва да се смирят, започват да се молят и се върнат от лошите си пътища, ще простя греховете и ще изцеля земята. И този ще изцери и самите хора, и цялата земя. Добре, ако имате въпроси, имате и думата, може да свидетелствате нещо, може да кажете, брат, ради, заповядай. Ела, бе, ела напред, не бойте се, бе, тука нема никой, тука нема... Аз искам да предам на бъде. Какво искаш? За свидетел. Искам да предам нуждата за самолети. Да. За един мой брат в Гърция. Той е пастор на Евангелска 50-та църква. Една от те са две в Каламата. Добър човек, върши си много добре работа. Обаче повярвал е късно в Христа Исус, да. На голяма възраст. И има много трудности в семейството. С децата си, с съпругата. Даже аз имах сън за него. Сънувах, че една двуетажна сграда и той се слиша надолу по стълбите, а на втория етаж беше жена му мъртва. Нали го? И му казах, нали? А тя е жива, нали? Да, жива е, духовно мъртва. Духовно е мъртва, да. Тя си позволи, нали, един път да... Не че един път, доста пъти, когато в църквата, нали, се събираме, там в Гърце Бабе стрит, Евангелска 50-та църква, е направена с пейки и всеки, който отива един час предварително всеки път. Те са като часовник, бе, като часовник. Стритни, благословени са от Бога. И Бог ги благославя. Има дарба на пророчества, има дарбата на Святия Дух, много че... На тълковари. На говори на чужди езици. Да. Те, нали, по това признават, че си имаш Святия Дух, че говориш други езици. Но това е да. Друга тема, но добре. Бог работи. Така е. И тая сестра явно от завист на лидера, знам как, не мога да си го обясня, доста пъти става в църквата и говори чрез Святия Дух, нали? Уж кавички, не знам там вече. Бог знае, обаче аз се снувах мъртва. Въпросът е, че това брат за трети път е болен от рак. Двата пътя му се разминава, нали? Бог му помага, чрез доктор. Възстановява. Да, възстановява се. И този път рака е офанал белия му дроб. И явно няма измъг. Мани преди малко приказвах с него по телефона, много тежко състояние. Чува се така по телефона, бай си да го питам за един стих от Библията. Знае много добре Библията. Помни, Бог му е дал такава памет, който и да го питаш, той отговаря. Часовник, часовник просто. И, нали, първо за него искам да предам нужда само. А той грък ли? Грък, бе, да, грък. Грък. Как се казва? Димитри.
А, лесно е запомнен. Да. Димитрий, ще се молим. Дарах му мирния договор, между другото, когато бях в Гърция. Приел го е. Ами, не знам. Не, не знаеш, а ти си му дал. И страх му е, нали, да, как да кажа... Да не спори, да не излез. Да по-спор. Каже нещо, да. Да похули. Просто очаках, нали, да мине така време, нали, да се молим първо за него. Аз това стана, нали, преди да дойда тук в България, нямах много време, нали, да казваме. Да се молим за него, нали, Бог да го подкрепи. И искам да кажа, нали, за тия хомеопатични лекарства, когато дойдох от Гърция, се разбрах от крема. И отивам на магазина, на аптеката. На аптеката. Да си купи лекарство. И казвам, да искам лекарство за крема. Да не е хомеопатично. Е, ми казвам, бе. Да. Да не е хомеопатично. И тя ми дава едно лекарство, кофетин. И аз се прибирам вкъщи, пия от лекарството. Един-два дена, вместо да мина, кремата става по-зле. Станах нещо ужасно. Как се казва? По-зле не ставаш. Очите ми са, всичко течеше. И гледам по рекламата на телевизора, това лекарство го рекламират и в рекламата вмекват за една стотна от секундата и има гьосен. Абе, вика, не ми казах, нали да не ми дава хомеопатично лекарство. Два пъти повторих и тя потвърди. Не, хомеопатично лекарство. И втория случай, взимах едно друго лекарство, ибупром. Нали, той ни каза, че е хомеопатично лекарство. Обаче е произведено в Чехия или Унгария, не знам. Пих от това лекарство, брата и сестри. И когато пих от него, аз съм здрав мъж, като мъдмирате, камъка да стисна, вода ще посъдица, казвам. Не съм боледул от нищо, много съм здрав. Когато го пих, и по принцип лекарствата ми се отразяват, как да кажа, нали, зъби, това, това. Абе, на милион един път да ми стане нещо от тия лекарства. Здрав организъм имам. Как да кажа, и когато пих това лекарство, първата вечер не можах да спа. Аз пък като такъв олимпийско спокойствие, майка ми. Да, да, така е. Пия по 2-3 кафета, 5 кафета, лягам и заспивам, няма проблем. И от това лекарство, и усетих как и друг път съм... Има демонично присъствие. Да, еми, кажеш го, бе, кажеш го. И нещо му така, сърце бе, викам, кой става тук, викам, бре, пък ми пише, ми казва, че ви питах, викам, то вика, не е, вика. А после в бележката? И в бележката ми пише, там е проблема, не може да ги разбереш. А те почват да лъжат вече. Прочетах я бележката, това първото, нали, прочетах, викам, да разбира, да направя разликата, да мога да ги различавам, не можеш да го различиш, освен по производство, по фирмата на производство, това е единствения начин, или по държавата. И вече казах, само от Германия лекарство и това е. Имаше едно предаване, като беше грипната епидемия, на лекарка, тя излезна и тази водеща те пита, какво ще кажете за хомеопатичните лекарства? Аз съм лично против. Против употреба на хомеопатични лекарства. Но, сега като дойде грипната епидемия, хомеопатите се изпокриха. Изпокриха. Що се крият? Щото знаят, че няма да стане нищо с техните лекарства. И тя, цяви, жената лекарка е, казва, предупреждавам хората, бягайте от тия хомеопатични, защото после ще имате проблеми. Казва и брат Христо. Движение да кажа, че тия от Медея са по-големи лъжци. От Медея има такава фирма, той е такава фирма. Е сега, вчера Медея. Минавам през метрото и там Медея рекламира против грип, хоматично ме покажа, викам, Господи, опази мен и думат ми, бъдете брат Христо. Значи има много нахални лъжци. Как ви? Нахални лъжци. Ама такива са. Ама те трупат пари от простотията на народа. Исус Христос каза за Сатана. Той е лъжец и баща на лъжата. Него няма никакви истина. А те са негови слуги. Той се преправя в Света Радио. Ема разбира се, всяка лъжа е от дявола. Всяка лъжа. Те са си поклонени. В 8 глава, първата тръба, брат Петре, пише, че една трета изгоре, това са тайни, как става, обаче пише, че се и всяка зелена трева изгоре. В първата тръба, това е 8 глава, 7 стих.
Просто тия материални неща ги виждам като бели. И паднаха на земята и трета част от дървета изгоря и всичката зелена трева изгоря. Но аз трябва да го видим в гръцкия, да не би да е третата част. Която удара на третата част, там дървете и тревата да е изгорял. А не всичката на цялата планета. Това е първата. А? Цялата. На цялата. Ама сигурен? Виж го там в който. А виж го и аз ще го видя да видим. Обаче това е първата тръба. Ако приемем, нали, казахме и го приемам, че... А третата? А имаме една, две, сега чето е петата тръба, нали? Да. При петата тръба на тия скорпии им се забранява, не им се дава. Да увреждат тръбата. Това означава, че тръбата е пак е поникнала, така го приемам, да не бъркам нещо. Добре. Да, това са като някакви белези, по които Господ е оставил, нали? Ако така е верно това, което разсъждава. Но все пак, и за това тая звезда Пелин. Тя е, Пелина е трети ангел, третата тръба, 11 стих на 8. И тук казва, че една трета от водите, това сигурно на цялото земно кълбо. На цялото земно кълбо, една трета от водите ще се вгорчи. И умряха много човеци. Много човеци умряха от водата, защото станаха горчиви. Но една трета от реките и върху водните извори. Ами мисля, това може да означава, че не е само. Това може да е началото, Пелин. А, е това иска да кажа. А след това има... нали, казахме за Омск, за Фукушима. Фукушима също гръмна и може и други централи да гръмнат. И това по лицето на земята, такива бомби са подготвили атеистите, че ако почне да се взривяват всички атомни централи, най-какво може да се случи. И сега пързат да построят, нали, централа в Белене, ако гръмне, поне и България да замине, и Румъния. Се молим Господа да ни опази. Мисълта ми е, че някой казва, че това ти го каза, нали, че някой казва, че това е Чернобил, защото Чернобил е Пелин. Е, Чернобил е на украински, Чернобил е Пелин. Да не се объркаме, затова ми... Ама не е само тя, тя може да е едната, да е начало. Нещо подобно може да стане. Във Франция има много атомни централи, в Штатите пълно атомни централи, по цяла Европа. И те разбраха и започнаха вече да говорят да не се строят атомни централи. И се води борба. И тук излизат хора по нашата телевизия и казват, нямаме нужда от повече ток, ние изнасяме ток. За какво ни е това Белен? На кого ще го продаваме, като няма кой да го купува? За какво да го продава? 15 милиарда ще струва на България Белен. 15 милиарда. Това значи 10 поколения да изпращат Белен. Защо? Защото другарите руснаци имат интерес да я построят и да вземат тия 15 милиарда. Ще ни заробят. И да ни заробят. И да ни заробят. И сега важно е, важно е и депутати, и всеки кой как ще гласува. Нали, аз знам, че на някои депутати са им дали така по-голема сумичка и те са дигнали ръце. А после, като застанат пред Божия престол и Господ ги попита, по съвест ли гласува? По съвест? Или заради парички? Да се молим за защита от такива неща, брат. Еми да се молим, обаче народът трябва да се покая. Ако не се покая, колко и да се молим. Сега, ние се молим и за България. И ме пита брат Динчо, като се молите за България, какво представлява България? За какво се молите? За територията, ограничена от границите на България. Планини, реки, нали?
За това ли се молим? За това ли се молим? За народа. А народа спи. Народа не иска да се покая. Народа, ето има информация. 3% от жителите на България се причастяват, участват в Господна трапеза. 3% на 100, 3 души се причастяват. 97 не се причастяват. А Исус казва, който не яде моето тяло и който не пие моята кръв, няма дял с мен. Няма дял. Може да ходиш на църква, може да правиш какво си искаш, щом не ядеш плътта му и не пиеш кръвта му, нямаш дял с него. Нямате и в книгата. Да се молиме този народ да се покая. Амин. Ама като се молиме да се покая, ще дойдат бедствия. Ще дойдат бедствия. Така се кае този народ. Другия начин е да се покая, да се разнасят Евангелия, Библии, да се проповядва и този народ да се покая, да повярва на това, което говори Писанието и което говори Господ Исус. Да повярва. Ето това видение на тая сестра Исус идва, Библии хиляди в България, Евангелия хиляди, обаче народа гледа към Изавел. Защо? Защото Изавел предлага удоволствия. Предлага... А, сега кой ми каза вчера, една сестра се обади, че... имало някакъв филм по телевизията или какъв филм за Ной и Бог се явил на Ной и му казал: искам само от вас да танцувате, нищо друго. Да танцувате! И младите само това чакат и почват да танцуват. Бог иска народа да танцува. Това ли иска Бог? Да, ще танцуват, ама да се покаят, да се променят, да се радват. И сега коментарите си. Да, Давид е казал, Давид е танцувал. И Давид пише: славете Бога, танцувайте. Къде е танцувал Давид? Улицата светихме. Къде е танцувал? Ама това им харесва. Ето, аз ви казвам, дойдоха ромите и казват: брат Петре, може ли да играем кючек в църква? Не може. Как така не може? Това е наша национален танц. На ромите национален танц е кючек. А хора може, нали? А хора може. Така ми вика сестрата. Викам: сестро, пред Бога се стои мирно и тихо с благоговение. С благоговение пред Бога. Аз не си представям Исус да застане тук и ние да почваме да се кълчим. Ще изпопадаме като круши. За двама души, т.е. за едно семейство, за брат Пантелей не съм го питал, но говори с сестрата Менушка, пак в дома мира им е дигнат. Да се молим Господ да ги изобличи и двамата, да си вземат прошка, за да не страда детето. Една сестра ми се обади и това е верно. И казва: сънувах брат Панталей, че е седнал, вика, седнал е така на земята некъде и много отчаян. А вика му: обади му се и му кажи, бе, е, не ми е удобно. Не ми е удобно. И вижте, ето идват отново информации. Господ да й помогне. Господ да й помогне. И в него има трески заделяне, и в нея има трески заделяне, и тя крещи, вики, после тури кърпата и коленичи да се моли. Не може. Не може. Не знам защо подсещаш ме за този човек Анка Огнян. Той, имаш ли връзка с него? Еми, нема. Той... А, телефона му имам, да. Защото искам да го заведа при една жена, тя ще му постави условията и ако ги приеме, може да... О, ми добре, добре. Но аз за друго, да го представя, той питал ли си го, че желая ли да се молим за него? Защото аз знам, че е християн. А, желая, желая. Ими да се молим за него, защото... Желая, той... Добре, след това ще уточним. Добре, ще уточним и да му се обади. Аз миналия път представих тия, които имам по откровение, сега представям моите проблеми. Господ да ми помогне. Да ми открие още грехове, защото ми ги открива непрекъснато тук 2 години, един по един.
да се чистим от греховете, за да може да се махне тази проклетия за живота. Благодаря на Бога. Амин. Сега забравих личето. Имах едно личче. Тахте ви. По-миналата седмица бех полубоден. Ти ми помаза и помоля да измрък греховете. Вчера понеделник ми помаза, още по-добре се. Слава на Бога. И слава на Бога. Забравих тая бележка. Чакай, Панчо. Малко, само няколко да ще обаждах, аз само тех ще ги пиша вече, не могат тия дълги списъци. Тази сестра Юлия, да се молиме, Бог е изцерил тук, тя е 20 детелства, но пак има проблеми. И сестра Маргарита, която е на легло и в нейния дом си събират на молитвена група в Плевен. Господ да се смири над нея и да я помилва. За Елия да се молиме с щитовидната жлеза. И за една жена Априлия се казва, която е болна от рак. Също я предлагам да се молиме и за нея. И ако вие имате някои други предложения, казвайте. И ще си се молим и сега за нас тук, за нашите родини, за нашите близки. Господ да ни благослови. Казвай, думай. Правилно ли разбирам, че конете от тази конница 200 милиона, на опашките си имат глави и с тях удрят и унищожават хората? Тук пише, че опашките имат глави. Така го разбирам. Еми да. Да. На един... Бурдоган малко служат, изглежда. Ами, не знам как са, може и такива да са. Има най-различни, сигурно. Според мен това са демони, но може и да вижда бомбардировачи, самолети с глави, които да стрелят. Да вижда световна война, възможно и това. Но според мен, аз както го мисля и говорвам, че това са бесове и демони, които имат различни... Виж какво пише, понеже опашките им бяха подобни на змии и имаха глави и с тях повреждаха. Това са конете от 200 милионната конница. Панчо, аз ти казвам това. Това е 19 стих. Да. Чуваш ли ме това? Ели са демони, ели пак може да означава, че той вижда бъдещи, ракети или самолети, които избиват хората. Това е преобраз някакъв. Преобраз, да. Абе, не дай си Боже да стане Трета световна война, толкова... Руснаците, знаеш ли колко вида ракети има? Е, бойте се, дай. 23. Айде за ракетите, нема сега да го. Момент. Кажи, сестра, какво става с вас? Страх от самолет. Светелина. Обаче, преди месец имам нужда и за мен. Нещо е много сърцето. Ами трябва да се отиде на кардиолог. Ами какво да се отиде на вчера някакви изследвания, давай? Е, не даде ли нещо някакви? Ами взимам за кръвното само. В изследванията нищо не слизат, само нещо като анемия такова и анемия поне, обаче кръвното не мога да се дава и сърцето, сърцебиене, но не да носи. Ами дреха поне не носиш и тук да си помолим една дреха. Дреха не. Не носи. Еми се молиме и за Йордан, и за Цветелина, и за теб, и за Цецка, и за... Мене не съм се предлагала, но сега тук един месец. Да се изправим. А, кажи, какво стана с Мартата? Ами да, правите работа, отворите се. Добре.
Добре. А Господ да ни защити от всяко зло и да ни, да ни бронира просто против злото, да ни защити. Амин. И добър. Амин. Да ни защити от всякакво зло. Господи, слава да бъде името Ти. Ето четеме в Твоето откровение, което си го дал на Твоя апостол Иоанн, че ще дойдат страшни дни на тая планета и ние виждаме, че те се увеличават злините и затова те молиме да ни помогнеш да се държим здраво за Теб, да се държим за църквата, да се държиме за брати и сестри, за да може да избегне всичко това, което има да дойде върху тая Вселена. Молиме Те, Душе Святи, да ни ръководиш, да ни пазиш, както си ни довел до подножието на кръста и си ни довел при Исус, така Те молиме да ни бронираш и да ни опазиш от атаките на противника. Да ни пазиш от плановете на Сатана, да разрушиш плановете на дявола в живота ни и Ти да се прославиш в нашия живот. Ние Ти благодарим и за всичко, което си извършил в живота ни. Избавил си ни от катастрофи, от премеждия, от болести си ни изцерявал. Благодарим и Ти, Господи, за всичко. Благодарим и Ти, че си ни опазил живи и здрави до днес. Благодарим и Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за всичко. За водата Ти благодарим, защото има държави, където няма вода и там е страшно безводието. За всичко Ти благодарим, Господи. И Те молим и сега, Душе Святи, да видиш от глава на глава и със силата на изцерението да преминеш през цялото ни тяло и да изгориш и да унищожиш всички вредни вируси, микроби и да изчезнат от тялото ни, за да бъдем здрави и силни. Молим Те, Господи, да ни сложиш на Твоя небесен скенер и където има увреден орган, Ти да го регенерираш и възстановиш. За да бъдем здрави и силни пред Тебе, Господи. Молим Те да ни опазиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, опази ни да не се отклоним. Молим Те, дръжни близко до себе си, връщай ни при себе си, ако се отклоняваме. Молим Те сега за брат Панчо и неговия дом, благослови го. Амин. Благослови сестра Теменушка, малкия Христо и Панчо го благослови. Ето, от време на време там избухват кризи, защото и двамата не се смиряват, а трябва поне единия да се смири. Ние Те молим да им помогнеш, Господи, и да ги освободиш. Те считат, че им се правят магии и че благодарение на магиосническите духове те се карат и не могат да се разберат. И това е възможно, ние не знаем, но Ти знаеш. Ако има такива магиосници, които се стараят да разделят това семейство, ние Те молим магиите да ги върнеш на главите им, а това семейство да бъде освободено, да бъде развързано и да бъде опазено в Твоето име. Господи, те са венчани в името на Отца, Сина и Светия Дух и са съединени чрез името на Исус. Дръж ги и бронирай ги, опази ги. Но също така те моля да ги опазиш от всяко лукаво внушение и от самовнушение и недоверие един към друг. Да им помогнеш, Господи, да се държат един за друг и това детенце да бъде възпитано, да израсне като Твой служител. Молим Те, Господи, за брат Христо и неговите проблеми. Разреши неговите проблеми.
Молим те за този пастир Димитри от Гърция. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Не знаем и причината, поради която го е нападнал този демон, рак на белия дроб. Но ето, аз съм свидетел за изцелението на хора от рак на белия дроб, Йордан от Якоруда, пастир Бранков. Ние те молим, Господи, този брат Димитър да бъде между изцелените, да се прослави Божието име в Гърция. Слава да бъде на името ти. Помилвай, Димитри, каквото ти е съгрешил. От малко детенце до днес с думи, мисли и дела, прости греховете му. Ако нещо пропадва не според Божието Слово, ние те молим да го коригираш, Душе Святи, и да го изправиш. И да му дадеш, Господи, живот. И благослови църквата там, в която той служи, и братята, и сестрите, за които чуваме, че са много дисциплинирани като часовници. Ние те молим, ето, трябва да вземем пример от тях. Молим те да ги помилваш, да ги благословиш и да действаш със силата на Святия Дух. Молим те за брат Кирил, сестра Елена, и за децата им, Господи, помилвай ги, развържи ги, освободи ги, изцери ги, Господи. Сине Давидов, молим те за брат Пламен и сестра Нева, за техните дъщери, зетове и внуци, да бъдат под Твоята закрила и защита, и ако някой от тях има болен, докосни ги с изцелителната сила и ги изцери, Господи. Милост за Бойка, Господи, милост, Господи, помилвай и промисли за нейната работа. Милост, Господи, за Цветелина, това момиче, което се страхува и трепере, и за брат баща й. Брат Йордан, Господи, укрепи здравето и силите му, молим те и за майка, и за сестра, и това семейство, Господи, атакуване от лукавия, ние те молим да влезеш в този дом и да изхвърлиш всички нечестивци оттам. Господи, молим те да очистиш и да осветиш дома им, да ги цениш и да ги помилваш. Милост, Господи, за този дом, ако там е влезнал лукавия, Господи, намри тая змия да напусне дома им. И влез ти с силата на изцелението в дома им. Господи, смили се за това семейство. Милост, Господи, ония, които вършат нещо зло срещу този дом, те молят да бъдат разкрити, изобличени и наказани. Господи, помилвай сестра Цецки и нейния дом, брат Васил, Иво, брат Антонет, помилвай ги, развържи ги, Господи, дай им сили, дай им откровение, дай им видение, че алкохола няма да им даде нито здраве, нито радост, нито успех. Помогни им да разберат, че алкохола ги убива, бавно и сигурно ги убива. Защити ги, Господи, ги освободи от алкохола. Ето чуваме, че Иво иска да бъде развързан от думите на майка му, но дали е така, ние не знаем. Но те молиме да им помогнеш и те, да проявят усилие, усърдие, за да бъдат свободни и да бъдат здрави и силни. Милост за сестра Боремира и за нейния дом, за синовете и за майка й. Молим и те за Войчо й, за роднините и целият дом и род. Помилвай ги, прибавай ги към спасяващите, пази ги и царявай ги. Милост за сестра Ваня, за дъщерите, зетеве. Господи, благослови и опази дома й, и на нея й дава и здраве и сили, за да може да устоява и да ти служи. Молиме те, Господи, за Емилия, за Лора,
Господи, смили се за тях и промисли за работа и за бъдещето им, укрепи здравето и силите им. И ето тя желая да бъде бронирана срещу атаките на лукавия. Молим ти за тази сестра, не виждам коя е там до сестра Ваня. Благослови нея, помилвай я, пади с нея и ръководи я, благослови нейния дом. Разреши проблемите й. Молим ти за сестра Боряна, бъди с нея, укрепи здравето и силите й, ако има проблем, който тя иска да се молим, ти го знаеш, преди да го представи, разреши този проблем. Милост за брат Тодор, изцери го от диабета, Господи, побилвай го. Душе на диабета, напусни панкреаса и кръвоносната система и отивай там, където Бог ти определил място. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, алилуя! Милост за Виктор и дома му, за съпругата му и дъщерите му и целия му дом. Господи, смири си за брат Димчо. Моля Ти да му дадеш сили, да устоява на изпитанията и на изкушенията и те молим тия, които го изкушават в работата и му пречат и го клеветят. Господи, да разкриеш делата им и да ги изобличиш. Също те молим да го падиш по пътищата и да го освободиш, Господи, да не се нервира и да го освободиш от спортната злоба ли се казваше, която го кара да се надбегва по пътищата. Помогни му и освободи го да кара по-спокойно и по-бавно. И пази го от всякакъв план на дявола и от всяка пътно-транспортно происшествие и от всякаква катастрофа. Мир дай в душата му и здраве на тялото му и цари съвършено тялото му. Милост за брат му Красимир, Господи, освободи го от лоши приятели, освободи го от алкохола, благослови Гергана и целият дом и род на Неделин, целият им дом. Господи, благослови ги, благослови Страване и Цария. Благослови и докарай до спасително покаяние, Димитър. Господи, слава Тебе! Молим Те за Владимир, Господи, той има нужда от Тебе. Голяма нужда има от Тебе. Господи, помилвай го, развържи го, освободи духът му да бъде свободен. Душата му да бъде свободна. И цари духа му, и цари и душата му, и вярвам, че и тялото му тогава ще бъде съвършено здраво. Молим Те за брат Ясен, помилвай го, употребявай го, ръководи го, пази го от всякакво зло. Господи, помилвай всеки един от нас и нашите домове и нашите роднини. Молим Те, прибавяй ги към спасяващите се. Молим Те за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Молим Те за българите, Господи, да погледнат към Тебе, Исусе, а не към Изавел. Да погледнат към Тебе, тия, които се надяват на Изавел, да се събудят, да се стреснат. И Ти си мощен и силиш да смъмреш духа на Изавел над България. Всички, които го прокламират, да се засрамят. Милост за страната ни, опазени от пътно-транспортни происшествия. 1000 души загиват годишно. Господи! Съсипат се домове. Моля Те, Господи, смъмри го този демон. Но ето Ти постави условия народа да се покае. Народа да се отрече от наследствената обремененост. Вразуми нашите управници, Господи. Дай им да разберат, че е необходимо християнски морал, християнски добродетели, християнско вероучение, за да се спаси нацията. Иначе загиваме като нация. Всички виждаме, че има морално падение на българската нация и без вяра в Бога няма да може да се измъкнем от тая тиня.
Господи, помилвай ни, Сина Давидов, смили се за нас. Молиме Те, Боже, и за моите роднини, за Захари. Благодаря Ти, че си го възстановил. За сестра ми, за Румяна, за Мишо, дай покаяние на Мишо да свести, да се опомни. Некога му беше дал един чудесен сън, когато той вика: Исусе, спаси ме! Отново му говори на сън в нощно видение да се опомни и да свести. Моля Ти и за Тодор, сила му дай да вземе решение и да се узакони и да не живее така на семейни начали, защото се вее в кал и тиня. И когато благослава всички Твои люди, накрая благослови мене грешника. Господи, помогни ми и сили ми дай да мога да Ти служа с дух и с истина. И ми давай сили да не се церемония, но да говоря истината, независимо от как ще реагират хората. Говори ми и на сън и в нощно видение, както си ми говорил до сега. И моля Те да смамре всички ония, които се занимават с магиосничество срещу мене. Господи, днеска разбрах, че ми е отчезнал един панталон. Явно са го занесли в гробищата да ме морят. Аз знам, че номерата им няма да минат, но Те моля тия нечестивци да ги разкриеш и да ги изобличиш. Слава да бъде името Ти. Залива Ти вратата и Ти знаеш какво правят. Ние Те молиме всичките им магии върху главите. Слава да бъдем. Алилуя! Господи, всяка магия, отправена към Твоя чадо, към Твоя народ, да се връща на главите на магиосниците. Със силата на Святия Дух действа върху Те. Както Симон магиосника, така и те да се провалят заедно с парите си. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Благодарим Ти, Господи, на силите. Молим Ти сега, чуй нашата немощна молитва. Господи, Отче Святи и Правени, желаем да Ти се помолиме. Молитвата, която Твоя Син, Господ Исус Христос, Ти е научил да се моли и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край.
и Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророка в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво видение, да бъде изповядано. Жога телефона. Телефона сега ли намерим? Говоря, че е след молитвата. Ало. Кажи. За кой? Да. А е починал. Да не се може. Добре. Добре. Добре, Маре, ние сме в църквата. Извинявай. Ай. Добре. Ай, да. Молехме се за един брат Цецо от Разград. Не го познаваме, но го предложиха, било е тежко болен. Молихме се в събота и сега не го споменах, аз той е починал. За семейство на брат Панчо и Сата Менушка. Три пъти го чувам това. Телевизия. А преди си мисля, преди две години имаха също една такава криза и той тогава беше му внушено, че трябва да спрат да гледат толкова много телевизия и беше спрял да плаша. И те го изключиха. И той беше щастлив тогава, че нали, нещо е направил. Обаче след това пак е седнал сега от Бог гледа, че телевизия. Аз ще му кажа ли това? Дмитрий ли се казваш този? Да. Дмитрий. Някаква голяма сцена, така завеса виждам, завесата се отваря и на колено далече гледам, на подиума се въртат някакви танцуващи двойки, като че и вал сега, нещо това, ама така като кукли, но завеса така се отваря, една завеса. Да не се превръща църквата в театър. Не бе, да не би от тая негова жена, дето говори в църквата, че Святия Дух говори нещо, не да знам, от дарбата на езици нещо. А качва ли се на отбор? Тя какво говори? Вие трябва да го сравните това, което е толкова. Какво говори тази жена? Значи ти там, как се казва на български, абсурд някой даже да прекръсли пастора. А не говорим за... Е, добре. Не говорим за да скачеш или да играеш това. Даже пияно няма. Забранено е даже орган. Забранено е. Святия Дух е забранил още преди когато се изпарва в църквата, те са молили и им е казал музикални органи да излагат в църквата. Да, явно се знае, че ще дори тук това време. Да. Както и да е. Обаче аз имам съмнение, да не би неговата жена, той го търпи, може би знае, че тя говори с дарбата на друг език, нали, в църквата. Ама вие, нали, като говори там, вие трябва да разсъждавате, бе. Дали, ако се тълкува нещо, което е противно на Божието Слово, трябва да я изобличите. Ако говори... Ама те се съобразяват, нали, заради него, много ги е срам от него и да търпят заради него. Аз ще му кажа, не срам ще му кажа. Ама това са някакъв театър става. Май, аз това си мислят, преди това е най-стърпови. Това е театър тя. Вижте, нали, говори се, че за
покойниците се говорили само добро или само нищо. Или нищо. А аз ви казвам. Аз. Сестра Грозна, Царство и Небесно. Спраше същия църква Божия съм. А мъжа и брат Петър ми каза, лъжена поразия. Всичко лъжи, вика, не вярвай. Сестра Грозна, така сестра Грозна. И дойде при мен и каза, ти ли бе? Ти вика, Господ, тебе много ще те накаже сега. Защо ще ме наказва? Защото си написал някаква книга. А, така ли? И се прибира и сестра Марта ми се обажда по телефона. Брат Петре, сестра Грозна е излагала, че Господ е казал, че ще те наказва и е паднала и си е чупила крака. Моля те се, моли се за нея. Излагала е. За нея и харесва така и Бог каза. Айде да кажем и за други хора, които го... Бог каза, дойдоха 10 жени при мене, една след друга. Извинайте, че го ми задържат. И всичките, на всичките Бог им е казал, че трябва да се оженят за тех. И аз харем ли, че брав? Една след друга 10 жени дойдоха. Бог ми каза, че трябва да се оженят за мен. Така ли викам? Ми той трябва да ми каже и на мен. Искам да ви кажа, че всички пострадат. Той една. Едната получи рак на гърдата. Другата сега не е добре. И третата не е добре. Всички! Не може да се употребява името на Бога. Бог каза. Ако Бог говори, той говори и казва. Така говори Господ. Иди, кажи на еди кой си, че е мъртъв. Понеже ти ли каза, кой тук е за мъртъв? Аз също съм пращан при пастири. Иди му кажа, че е мъртъв. И той казва, мъртъв съм за света. Една жена също тълкува, говори на език. Иди кажа, че е мъртва. Отие ми казва, Бог казва, че си мъртва. Тя ви, какво да правя? И какво ще правиш? Ще се покаеш и млъкнеш. Ще се покаеш и ще млъкнеш. И тълкуват си това, което на тех им харесва. На тех им харесва и затова пише там, когато един пророкува, когато тълкува, другите да разсъждават. И като усетят, че не е в съответствие с Божието Слово, да стане и да каже, сестро, братко, тук грешиш, тук не е верно. Това не е така. Има ли вероятност, понеже той знае, аз съм сигурен, че той знае, че тя е в грешка и понеже го търпи, ама как знае, ама как ще знае, тя му е станала идол, тя му е Бог тогава, ако той знае, че тя лъжи и той я търпи за родина. Той е на възраст, близо 75 години. Е, какво като е на възраст? Тя е... Аз съм на възраст. Добре, тя е 100 кг е така, болен от захарна болест, един глюк и може би труден характер, бе, труден характер. Той пастир ли е? Пастир ли е. Нема труден характер, бе. Защото го търпи заради това да... Нали, това видение, че понеже го търпи това, нали? Допуска го в църквата. Знам ли аз, какво да кажа? Не може, не може. И всички приемат, значи танцува. Нема такива танцува. Такива театри не може да... От това върху тя казва. Има и преди, че има и нещо друго. Искам да ви кажа, има, че един брат пак от 50-та църква, който е такива театри. Развиваш, той тълкува. Човека обаче тълкува фалшивирал. Има в един дом бехме си събрали, аз съм казал това пример, аз съм добротата и се помоли, Господи, ако духа в него е от тебе да каже нещо, което само аз и ти го знаем. Но ако не, бронирай ми да не може нищо да кажеш за мене, защото аз се съмнявам в неговите тълкуване. И той дойде до мене и вика, брат Петя, и млъкна. Седи по едно време вика. Виждам брат Петю брониран като танк и нищо не мога да кажа. Вие разбирате ли, че го води дух? Дух го води, но лъжлив. Лъжлив дух. И завърта хората и ги върти там и ги... Ти това, ти онова, ти и фалшиви работи. Затова сега нема никакви тълкователи, още по-лошо. Не се говори на езици в Божия църква и в 50-та църква. Също е лошо. Също е лошо.
Защо? Защото като говорим езици, говорим тайни на Бога. Нашия дух говори тайни на Бога. Аз ви казвам за себе си, за вас не мога да ви кажа. Но когато нямам така дух за молитва, почвам да говоря на езици, след 5 минути духа на молитва идва. И като се моля за това, за оне и за и на дух, на език се моля, усещам сила и помазание. И защо се лишаваме от тази сила и от това помазание? Защото искаме да угаждаме на хората. Че това пастир казал, че и в Индия говорили на Изус. Е, какво като говорят? Подистите говорили езици. А тия... мюсулманите говорят, нека да говорят. Всеки отговаря за себе си. Аз няма да слушам тия човеки. Защо? Защото Господ Исус Христос казва, а повярвайте ще говорят на нови езици. И всичките атаки срещу езиците отпадат, защото Исус го е казал. Ама то било за едно време. Няма за едно време. Едно време последователите на Исус са говорили на езици. Сегашните последователи говорят на други езици. Това е истина. Другите приказки са фалшиви и лъжи. И трябва да им се каже, че това е лъжа и че е фалшиво. Добре, по-натам. За дома на брат Йордан и на сестра Ариана, виждам нещо като морска вълна, средна вълна, издигната с греб. Ами това е света, света, сестро. Аз пък видях, че около къщата ви, около къщата е такава, такова разстояние е намазана кал, около апартамента ви, нали? Аз съм ходил във вас, знам, и целият ви апартамент е намазан отстрани с кал. Правено е нещо срещу вас, той е бил партиен член, може да останал, нали е бил партиен член? Бил, да. Да, може да останал в сърцето му нещо, което не иска да се откаже, обаче тая партия е безбожна и атеистична. Това е истина, тя сама си казва. Тая партия е безбожна и атеистична. И той държи на тая партия, Бог не може да действа. Не може, защото аз знам, съм говорил, нали и тук го казвам, 900 000 българи са били членове на комунистическата партия, на БКП. Бог иска тия човеци да се покаят, за да ги заведе в рая. Но те ако не искат да се покаят, няма как да стане. Не може. Той казва, че е а къде мой партийният билет? Ами не можах да го намерим, може би го спърли. Ама молете се да го намерите, бе, докато партийният. Разберете ме, докато партийният билет седи в чекмеджето, дявола стои до него. Значи, ако не... Молете се. Просто се молим Бог да го разкрие, да ни насочи погледа, ако не сме го спърли. Е, Димчо, да ви кажа, в какво стана там в Пещер. Бабата, като видя какво стана внучките, веднага хвърли билет. До тука с партията. Веднага ще го изгори на само палата. До тука. Не си спомняме дали не сме го изпърли, защото когато стане... Ама има неква кал. Сега. Нещо и може да е правено около дъщерите. Там неква кал. Калта е... Може да е магиосничество. Когато накрая, нали, казваше за магиосниците, нали, да се... Нали, да се сплави на тех, да се върне на тех, като се молехме, нали усетихте, че има помазание, Господа ги смаври тия магиосници. Абе, какво ще спечели да увредиш едно дете, бе? Намазано на Светлана целата врата с мърсотия. И това, момиче, и чисти. Мърсотията разболе си и умре. И какво ще спечелиш ти, бе? Убийце! Ами, продължаваме да се молим и викайте и вие, милост Господи. Викам, аз се моля Бог да разкрие, ето казвам го, че ние... Да разкрие коя и каква и кои са, кои го правят, кой го прави. Това има, каквото не е угодно на Бога, нали, вършиме или нещо има в дома, не просто да ни насочи погледа. Не сме състояние, нали, ние да откриеме какво. И също така ви казваме, огледайте, ако има некоя книга, която вие мислите, че тя е... Но нещо има, което или нещо върха или... Тя е добра, вътре да пише хули против Бога.
И аз силно чувствам, че това е някакво нападение при мен. Не може сега. Нали това виждам, това ти казвам. Около къщата ти кал, около апартамента. За брат Владимир, нямам нищо така като откровение видение, обаче не едно такова внушение. Брат Ден принцип има една книга и Шишенството с Божието лекарство. Той се разболява от някаква там кожна болест в Африка, лежи, значи и почва Библията да взима една Библия и почва да подчертава всички стихове, които се отнасят за излечение. Да, това е царение. И се чете ги и ги взима тия стихове като лекарство по три пъти на ден. И просто така ми е на сърце, аз да му предложа, ето тук това са стихове с Дуди, за изцелени. Исус Христос за вяра, за вяра и за вечен живот. И ги четеш по два пъти, по три пъти като лекарство, и ако не ти харесва, все пъти ще ми говори. И разсъждавай върху това, което пише. Като лекарството го взимаш това, за освобождение. И братът е третата заповед на Моисей, на Бога, чрез Моисей казва, не споменаме на празването Господне. Да. Аз не го споменавам, само ще ти кажа, че пак два-три пъти чувам, когато дойде такова нещо, за да ти влизам дома, пак чувам глас. Стомая на врата, стомая на врата, стомая на врата. Това чувам, това казва без да помните. За мене? Да. Добре. Това е телефона. Добре. Това е телефона моя за Огнян, да ми се обадя да го свържа с тази жена. Става една, условията да види. Тя ще си говоря, тя ще го поставя условие, той ще каже може ли не може. Ама то за гледане ли? За гледане възраст човек на крака. Трябва да ама мъж ли е? А? Мъж ли е? Мъж. А, добре. На 92 години. Ама ходи. Но е на крака. Да го укрепи тук и до тук, там. Да, да му е на крака. Стопи яденето, че пък това са ми го забрави, какво не е таки неща. Добре. Така. Когато се моли да бъдем пазени от атаките на Сатана, виждам конник, войник с лъскав шлем и със знаме в ляво, в дясната ръка. Така, да минеш от глава на глава и да ни изцериш. Така. А да, войници, които маршируват в редици, стройни редици, като на парад. Това за какво е? Маршируват. За семейството, което е атакувано от магии, мъж държи мачете в лявата ръка. Като мачете или така има едни по-широки саби такива, но прилича така широк. Да, да. Не е такова самурайски меч, ами е по-широк такова. Така. За брат Христо. Виждам го в гръб с това облекло да яди кафя в кон. Така да ни благословиш със силата на Святия Дух, виждам един конник, който си е дигнал коня на задни крака. Господ, че даде сила. Тук се моли още веднъж за едно семейство, което е атакувано вероятно от магии. Виждам един движещ се питон, змия. Това да падаш. За Иво да бъде освободен от алкохола, виждам да плува една средно голяма риба. Трябва да излезе от света, от приятелите си. Ако живее с приятели, които пият,
и отиде при нея, как ще се откаже? Не може. За този човек Димитрий, който е болен от рак, да, виждам лък с запъната стрела. Така, за сестра Ваня свири на акордеон. Добро. За брат Тодор, за излекуване от диабета, един самолет двуплошник. Има и такива двуплошники. Да. Лети във въздух. Молитвата приятна, той си излекува. За брат Димчо, значи състезател от конно състезание галопира. Състезател на конно галопира. Жокей. Второто, което чувам, е да кара трабант. И третото, което е една бяла моторница, кара с бясна скорост. Трабант ще му се разпаднат вратите. Калец. Това ли? Когато се моли за християнския морал, виждам свещеник, който е облечен в черно расо, в черна килимявка. Така, за Тодор, внука на твоята сестра, думите са: по милост е жив, и още звън на часовник в 12 часа. Тия, да, или да, стенния, или тези, които са на земята, дън, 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 така звъни. Добре, друг има ли някой да каже? Емилия, няма ли нещо? Ми да се изправим и да завършим с това, да късняваме. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, с църквата му в цяла България и с църквата му в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи!